всякога, сега и завинаги и во веки веков. Молим Тебе, велик преблагословен Боже, Вседържителю Господи и Иисусе Христе, възкръсналият, Татко наш, Спасител наш, любов наша вечна, ела сега и завинаги се всели в нас, за да изпълняваме православно благочестиво Твоите божествени евангелски заповеди, без да извършваме грехове, и помилвай ни и спаси ни заради Твоята пресвета, пречиста, преблагословена Майка Божия, винаги Дева Мария, Богородица, Царица Небесна, и по молитвите на Твоите свети, и по молитвите на Твоите светици, и по молитвите на Твоите свети безплътни същества. Амин. Книга Жития на светиите, месец януари, Православно отечество, 2015 година, ден 19 януари, свети преподобен Макарий Египетски. Един нечестив египтянин се разпалил от нечиста любов към омъжена красива жена, но не могъл да я склони да измени на мъжа си, тъй като тя била целомъдрена, добродетелна и обичала своя мъж. Повтарям, но не могъл да я склони да измени на мъжа си, тъй като тя била целомъдрена, добродетелна и обичала своя мъж. Силно желайки да задоволи страстта си, египтянинът отишъл преди магьосник с молба да направи така, че тя да го обикне или пък мъжът й да я намрази и да я прогони от себе си. Вълшебникът, като получил богати подаръци, употребил обичайните си магии, опитвайки се с тяхната сила да съблазни целомъдрената жена към лоша постъпка. Като не е бил в състояние да я склони към грях, той омагьосал очите на всички, които я гледали, правейки така, че тя изглеждала на всички не жена, а животно, имащо вид на кон. Мъжът ѝ, идвайки от дома си, се с ужас видял вместо жена си кон и много се чудил, че на леглото му лежи животно. Обърнал се към нея с думи, но не получил никакъв отговор. Само забелязал, че тя изпада в ярост. Знаейки също, че това би трябвало да бъде неговата жена, той разбрал, че това е направено по нечия злоба. Затова много се огорчил и проливал сълзи. После повикал в дома си презвитери и им показал жена си, но те не могли да разберат, че пред тях е човек, а не животно, тъй като и техните очи били пленени и те видели животно. Повтарям. После повикал в дома си презвитери и им показал жена си, но те не могли да разберат, че пред тях е човек, а не животно, тъй като и техните очи били пленени и те видели животно. Изминали 3 дни, откакто жената започнала да изглежда на всички като кон. През това време тя не приемала храна, тъй като не могла да яде нито сено като животно, нито хляб като човек. Тогава мъжът и си спомнил за преподобния Макарий и се е решил да я отведе в пустинята при светеца. Като и надянал юзда като на животно, той тръгнал към жилището му. Когато се приближавал към килията на преподобния, монасите, които стояли наоколо, негодували срещу него, че иска да влезе с кон в манастира. Но той им казал: «Аз дойдох тук, за да получи това животно по молитвите на свети Макарий, милост от Господа». Че какво лошо се е случило с него, попитали монасите. «Това животно, което виждате, отговорил човекът, е моята жена. А как тя се е превърнала в кон, не зная, но ето вече изминаха 3 дни, откакто се случи това, и тя през цялото време не вкусва никаква храна». Като изслушали разказа му, братята побързали при преподобни Макарий, за да му разкажат за това, но към него вече имало откровение от Бог и той се молил за жената.
Когато монасите разказали на светеца за станалото и му посочвали доведеното животно, той им казал: «Вие самите сте подобни на животни, тъй като очите ви виждат животински образ, а тя, създадена като жена, си остава такава и не е изменила своята човешка природа, но само изглежда животно за вашите очи, измамени чрез магията». Повтарям, вие самите сте подобни на животни, тъй като очите ви виждат животинския образ, а тя е създадена като жена, си остава такава и не е изменила своята човешка природа, но само изглежда животно за вашите очи, измамени чрез магията. След това преподобният осветил вода с молитва я и излял върху жената, и тя веднага приела своя обичаен човешки вид. Като наредил да й дадат храна, светецът я изцелил напълно. Тогава всички, които видели това предивно чудо, благодарили на Бог. Свети Макарий дал наставление на излекуваната жена, колкото може по-често да ходи в Божия храм и да се причистява със светите Христовни тайни. Това се случи с теб, казал преподобният, защото вече са минали 5 седмици, откакто не си се причистявала с Божествените тайни. Повтарям, свети Макарий дал наставление на излекуваната жена, колкото може по-често да ходи в Божия храм и да се причастява с светите Христови тайни. Това се случи с теб, казал преподобният, защото вече са минали 5 седмици, откакто не си се причастявала с Божествените тайни. Като наставил мъжа и жената, светецът ги изпратил с мир. Мили деца, брати и сестри, православни християни, духовници и миряни, мамини рожби мили, споделям с вас този разказ от живота на свети преподобни Макарий Египетски. Та по великата Божия милост да знаем колко важно е за нас да се храним с Божествените тяло и кръв Христови. Трябва, когато има църковни пости през годината, във времето на тези църковни пости, трябва колкото се може по-често да се храним с Божествените тяло и кръв Христови. Когато имам възможност да присъстваме на Святата литургия или когато има възможност при нас да дойде свещеник да ни причасти, и когато свещеникът, пред който сме изповядали нашите грехове, не ни забранява да се храним с Божествените тяло кръв Христови. С Божията помощ ще споделя моите разсъждения, свързани с този разказ. Един нечестив египтянин се разпалил от нечиста любов към мъжена красива жена, но не могъл да я склони да измени на мъжа си, тъй като тя била целомъдрена, добродетелна и обичала своя мъж. Силно желайки да задоволи страстта си, египтянинът отишъл при един магьосник с молба да направи така, че тя да го обикне или пък мъжът и да я намрази и да я прогони от себе си. Вълшебникът, като получил богати подаръци, употребил обичайните си магии, опитвайки се с тяхната сила да съблазни целомъдрената жена към лоша постъпка. Като не бил в състояние да я склони към грях, той омагьосал очите на всички, които я гледали, правейки така, че тя изглеждала на всички не жена, а животно, имащо вид на кон. Тази жена е била целомъдрена, добродетелна и обичала своя мъж. Но това
не е било достатъчно да бъде съхранена невредима от тази злобна магия. Защо? Защото тази жена не се е хранила с божествените тяло и кръв Христови, както и казал св. Макарий Египетски. Това се случи с теб, казал преподобният, защото вече са минали 5 седмици, откакто не си се причастявала с божествените тайни. Тоест, тя е била благочестива, целомъдрена, добродетелна и обичала своя мъж. Но Бог е допуснал заради това, че тя не се е хранила с божествените тяло и кръв Христови, да стане с нея това изпитание. Тоест, когато водим добродетелен, благочестив живот, целомъдрен, не трябва да се самозаблуждаваме, че това е достатъчно. Но трябва да се стремим да се храним с божествените тяло и кръв Христови. Това ни е заповядано от нашия велик пред благословен Бог Вседържителя, Господ Исус Христос Възкръсналият. За нас е жизненно важно да се храним с божествените тяло и кръв Христови, за да имаме вечен живот. После повикал в дома си презвитери и им показал жена си, но те не могли да разберат, че пред тях е човек, а не животно, тъй като и техните очи били пленени и те видели животно. Тези презвитери са се хранили с божествените тяло и кръв Христови, защото те са презвитери и са извършвали святите таинства. Но техните очи били пленени. Защо? Защото или са обичали лъжата, или са били склонни към самооправдаване, или са имали някакъв грях. Или са били склонни да вярват на чудеса, да търсят видения. И по тази причина е възможно било духът на лъжата да влезе в тях и да направи така, че те да бъдат подвластни на тази магия и да виждат животно, а не жена. Защо? Защото всеки един грях в нас, и било грях на тялото, било грях на душата, било грях на сетивата ни, или нашата склонност да търсим някаква тайственост или чудеса, или прозорливост, или нашата склонност да се самооправдаваме, или нашия навик да лъжеме и да се самооправдаваме, са вратички, големи врати или малки врати, през които Сатаната влиза и се подиграва с нас. Във второ послание на Светия апостол Павел до Солунините, глава 2, четем: тогава, чието явяване по действие на Сатаната е със всяка сила и с поличби и лъжливи чудеса, и с всяко неправедно прелъстяване, ония, които загиват, задето не са приели любовта на истината за свое спасение. И за това Бог ще им прати действие на заблуда, за да повярват на лъжата. Затова, мили деца, брати и сестри православни християни, духовници и миряни, мамини рожби мили,
Вярвам, че тези презвитери, чието очи били пленени, са видели животно, а не жената. Защото е възможно да са имали някакъв грях, който е послужил като врата, през която духът на злобата, духът на лъжата да влезе и да ги омагьоса. Или са обичали лъжата, или са били склонни да се самооправдават. Или са лъгали, който е послужило като врата, през която да влезе този дух на заблудата и да ги заблуди. Или просто са били склонни да търсят мистика, някаква тайнственост, нещо чудно. И това е било като врата, през която е влезъл този дух на заблудата, на магията и е пленил очите им. Те са били презвитери и са се хранили с Божественото тяло кръв Христови, но нещо вътре в техния духовен живот не е било чисто. И затова те са повярвали на тази магия. Техните очи са били, те са били омагьосени, тези презвитери са били под власт на магията. Пак казвам, или защото са обичали лъжата, или защото са били склонни да търсят някаква тайнственост, някакви чудеса, или защото са имали някакъв грях, който грях е послужил като врата, през която да влезе сатаната и да ги заблуди. Затова, когато искаме наистина да бъдем святи и да се стремим към святост, ние трябва да знаем, че наистина не трябва да правим никакви компромиси. Защото както няма благородно блудство, така няма и благородна лъжа. И както няма благородно чревоугодие, така няма и благородно блудство и благородна лъжа. Лъжата си е лъжа, блудството си е блудство, чревоугодието си е чревоугодие. Разсъждавам за лъжата и прочетах тези стихове, защото ще прочета и друг стих сега. Това е от книгата Откровение на свети апостол и евангелист Йоан Богослов, 22 глава. Ето какво е написано там. Откровение на свети Йоан Богослов, глава 22, стих 15. А отвън са псетата, магьосниците, блудниците, убийците, идолослужителите и всеки, който обича и върши лъжа. А сега пак ще прочета това, което е написано във втора глава, във второто послание на светния апостол Павел до Солунините. Тогова, чието явяване по действие на сатаната е със всяка сила и с поличби и лъжливи чудеса и със всяко неправедно прелъстяване ония, които загиват, задето не са приели любовта на истината за свое спасение. И за това Бог ще им прати действие на заблуда, за да повярват на лъжата. Отново казвам, тези презвитери са били омагьосани, техните очи били пленени и те видели живото, защото или са били склонни да извършват лъжа, което е послужило като врата, през която духът на заблудата на магията да влезе да ги омагьоса. Или си имали някакъв друг грях,
и тяхта душа е била не свята. И това е послужило като врата, през която духът на заблудата да влезе и да ги омагьоса. Или просто са имали склонност да търсят някаква тайнственост, което също може да е послужило като врата, през която да влезе този дух на заблудата и да ги омагьоса. Важен е този разказ да знаем, и да помним, че е необходимо и да се стремим да имаме благочестив живот, целомъдрен свят и да се храним с Божествените тяло и кръв Христови и да не търсиме някаква тайнственост, някаква прозорливост в духовници или в учелници. И да се стремим също трябва да бягаме от лъжата, да се стремим да говорим истината. И да се стремим да бъдем святи, така че в нашите души и в нашите сетива, и в нашето тяло, и в нашата душа, да няма никакви вратички, през които сатаната човекоубиец да влиза и да ни заблуждава и да ни подиграва. Това е. Трябва да мразим лъжата, да бягаме от нея. Когато не искаме да отговаряме на въпроси, просто трябва да кажем: не желая да отговарям на този въпрос. Край! Няма благородна лъжа. Няма. Както няма благородно блудство. Вие самите сте подобни на животни, тъй като очите ви виждат животински образ, а тя създадена като жена си остава такава и не е изменила своята човешка природа, но само изглежда животно за вашите очи, измамени чрез магията. Това са думите, с които свети Макарий Египетски се обръща към своите ученици, които също са мислили, че това е животно. И са вярвали, че това е животно. Ето, когато монасите разказали на светеца за станалото и му посочвали доведеното животно, той им казал. Тоест, те са повярвали на магията и светецът им казва: вие самите сте подобни на животни, тъй като очите ви виждат животинския образ, а тя създадена като жена си остава такава и не е изменила своята човешка природа, но само изглежда животно за вашите очи, измамени чрез магията. Тези ученици, които са тези монаси, брати, които са разговаряли с мъжът и са видели жена му, те са също били пленени, измамени чрез магията, въпреки че са били ученици на свети Макарий Египетски и въпреки че са живели с него. Защо техните очи на тези ученици са били измамени чрез магията? Защо? Поради същата причина, която споделих за презвитерите. И тези ученици на свети Макарий Египетски, както и презвитерите, или са били склонни да търсят тайнственост, чудеса, или са обичали лъжата, или са имали някакъв друг грях, което е било причина да бъдат измамени чрез тази магия. Въпреки че са ученици на свети Макарий Египетски, те също като презвитерите е възможно да са обичали лъжата, което е било причина лукавия дух на заблудата да ги омагьоса.
Или просто си имали някакъв друг грях, който също е било причина лукави дух да влезе в тях и да ги заблуди, да ги омагьоса. Или просто са били склонни да търсят тайнственост, което също е било причина духът на заблудата, на магията да влезе в тях и да ги омагьоса, да ги заблуди. Свети Макари дал наставление на излекуваната жена, колкото може по-често да ходи в Божия храм и да се причастява със светите Христови тайни. Това се случи с теб, казал преподобният, защото вече са минали 5 седмици, откакто не си се причастявала с божествените тайни. Ясно и категорично. Тази беда е сполетяла тази жена, заради това, че тя не се е хранила с божествените тяло и кръв Христови. Дай Боже, по великата Божия милост, да запомним този разказ и да знаем, че когато живеем православен, благочестив живот, трябва, когато имаме възможност, да се стремим колкото по-често да се причастяваме с Божествените тяло и кръв Христови. Да знаем, че ние трябва да се стремим към святост, да живеем православно, благочестиво, да се стремим да изпълняваме Божествените евангелски заповеди. Но заедно с това да се стремим колкото се може по-често да се храним с Божествените тяло и кръв Христови. Да помним този разказ, за да знаем, че ако ние търсим някаква тайнственост, ако ние търсим чудеса, ако ние търсиме прозорливи духовници, прозорливи, благочестиви мирени, ако обичаме да лъжеме, за да се самооправдаваме, ако лъжеме, за да оправдаваме различни постъпки, мислики, че това е благородна лъжа, ако имаме някакъв грях, може и ние, подобно на тези презвитери в този разказ и на учениците на Свети Макари Египетски, да бъдем измамени. Да бъдем измамени. В посланието на Свети апостол Павел до евреите, глава 12, 4 стих, четем. А в борбата си против греха още не сте се противили до кръв. В борбата си против греха още не сте се противили до кръв. Разбирате ли, мили деца? Когато желаем да се борим с греха, ние трябва да се противим до кръв, ако трябва. Само и само да се запазиме с Божията благодат, чисти от грях. Всякога, сега и завинаги и вовеки веков, молим Тебе, велик преблагословен Божи Вседържителю, Господи Исусе Христе Възкръснали, Татко наш, Спасител наш, любов наша вечна, ела сега и завинаги се всели в нас, за да изпълняваме православно благочестиво Твоите божествени евангелски заповеди, без да извършваме грехове, и помилвай ни и спаси ни заради Твоята пресвета, пречиста, преблагословена Майка Божия, винаги Дева Мария, Богородица, Царица Небесна,
и по молитвите на Твоите светии, и по молитвите на Твоите светици, и по молитвите на Твоите свети безплотни същества. И просвети ни чрез Твоята Божествена светлина, за да виждаме нашето лукавство, нашето лицемерие, нашата лъжа, нашата заблуда. И даруй ни православно, благочестиво, спасително покаяние, за да бъдем от сега и веки веков верни Твои деца и служители, достойни за Твоята любов и Твоята радост. Аминь.